Ясмин успява да постигне отличен резултат на изпита, благодарение на помощта и обясненията на Йомер. Тя е истински щастлива и горда от себе си, но радостта е помрачена, когато става ясно, че самият Йомер е получил много нисък резултат. Това веднага поражда съмнение у него, защото е сигурен, че се е справил добре. Междувременно Орхан изпада в затруднено положение и моли Шевъл за пари в аванс. Тя, макар и с известно колебание, се съгласява да му помогне, което още повече усложнява отношенията между героите и създава нови зависимости. Йомер решава да провери какво се случило с неговия тест. Той отива при учителя, разглежда работата си и веднага забелязва нещо подозрително, почеркът не неговият, а този на Огулджан. В този момент всичко му става ясно, тестът е бил подменен. Разгневен и разочарован, Йомер директно обвинява Огулджан, че умишлено го е саботирал, като е разменил неговия тест с този на Елиф. Скандалът е неизбежен. Елиф, която става свидетел на ситуацията, е шокирана от постъпката на Огулджан. Разочарована от поведението му, тя решава да сложи край на връзката им, осъзнавайки, че не може да бъде с човек, който е способен на подобни измама. Фатма междувременно настоява Небахът да каже истината на Акиф, че той всъщност не е болен. Според нея е време тази лъжа да приключи, преди да доведе до още по-сериозни последствия. Айбюке споделя с Айля, че Дюкхан е започнал да заплашва, което допълнително нагнетява напрежението около него и показва, че действията му стават все по-опасни и безскрупулни. Въпреки всичко, Йомер се опитва да внесе малко позитивизъм и разказва на Ясмин, че Сеясен е спечелила състезанието по торти. Това създава кратък момент на радост, който обаче бързо отстъпва място на нови проблеми. Ясмин попада в неловка ситуация, когато нейна приятелка Бесте я вижда в магазина за дрехи, където тя работи. Първоначално Ясмин се притеснява и се опитва да скрие истината, срамувайки се от работата си. Йомер веднага защитава и прикрива ситуацията, показвайки колко много държи на сестра си. В крайна сметка Ясмин събира смелост и признава пред Бесте, че работи като продавач-консултант. Реакцията на приятелката й обаче е разочароваща, вместо подкрепа, тя показва пренебрежение, което силно наранява Ясмин и я кара да се почувства още по-несигурна. По същото време Екрем се обажда на Небахът и й казва, че е видял колата и при вилата. Това я поставя в неудобна ситуация и я принуждава да вземе решение. Тя решава да отиде при Акиф и най-накрая да му каже истината, че не умира. Дюкхан продължава с манипулациите си и нарочно кани Дьокче на вечеря с Берг, с ясната цел да създаде напрежение между него и Айбюке. Когато Айбюке се обажда, Берг крие от нея, че Дьокче е с него, което още повече задълбочава недоверието във връзката им. В крайна сметка става ясно, че Ньокче не е там случайно, тя е наета от самия Дюкхан, за да раздели Берг и Айбюке. Тази интрига заплашва да разбие връзката им и да създаде още по-дълбоки конфликти между всички замесени.